Как си казваш? Как си? Усети си нещо? Кой град ти пипа? Адреналин, страст и много напрежение в нереална военна обстановка. Всичко това демонстрираха преминалите двуседмичния курс на военно-медицински отряд за бързо реагиране на военно-медицинска академия. По-голямата част от обучаемите са преживели емоцията от задгранична мисия предимно в Афганистан. Тук в симулационна среда те получават и още умения, както и най-важното да спасят живота на боен другар от бойното поле. Научихме най-важното, което е в бойни условия да може бойният санитар, неговата задача да определи така наречения ментален статус на пациента, което ще даде по-нататъчна база на другите доктори да продължат. Ако бойният санитар направи АБ-то, те ще продължат от СД и така нататък, което е най-важното. Да, лично на мен много ми харесва и най-важното е, че мога да бъда като помощ за моите колеги. Мога ли се да прилагаш това? Ами за сега още не, понеже това е първият ми курс, който преминавам и се надявам да не ми се налага. Всички да бъдем добре. По време на изпита военнослужащите се справиха успешно с отваряне на горните дихателни пътища, спиране на активно кървене, мобилизация на кости и стави, реанимиране на пострадал или ранен в безсъзнание. Демонстрираха и няколко вида превръзки на долен и горен крайник и шиниране. Вие сте най-важните в цялата работа, разбирате ли? Вие сте платинените 10 минути. Защото нали се говори за златния час, за какво ли не? Вие сте платинените 10 минути. Вие държите живота и смъртта на тия войници в ръцете си. Важното е да осъзнаете, че вашата е най-отговорна задача в случая. Няма доктор. Ако ще е професор да дойде. Професора ще направи това, което ще направите вие. Нищо повече не може да направи. Ще го оперира ли? Не, няма да го оперира. Ще спре кървенето, както и вие ще го спрете кървенето. 75% от предотвратимата смърт на бойното поле е заради външно кървене. Тоест, ако вас ви няма, тия 75% ще умрат. Началникът на военно-медицинска академия демонстрира и своите умения пред военнослужащите, предавайки им своя хъс и адреналин, съпътстващи войника на бойното поле. Вече 10 години тук във военно-медицинска академия се провежда начална военно-медицинска подготовка за боен санитар в военните формирования.